Здравейте на всички отново. Предполагам, че знаете кой съм и какво правя отново, но ако не се същате, ще ви кажа. Значи, аз съм Крейс451, познат още като iPhone 4S и в момента рекламирам преоткриването на нашия сервер Mastercraft.bg. Доста отдавна, преди близо година и половина, спряхме сервера за втори път, тъй като имахме доста проблеми. Но ето, че отново е отворен. Направили сме пълен ресет на абсолютно всичко и трябва да поясня, че въобще няма абсолютно никакъв лаг. И доказателство за това е TPS-а, който ще ви го покажа, в момента е 20. Значи преди 25 човека в събота на евента TPS-а беше абсолютно същия, а максималният TPS за един сервер е 20, може и 30 да е. Нямам абсолютно никаква представа, обаче знам, че щом е повече от 18 е добре. Така, само да мъкна нещо, значи абсолютно никого не задължавам да идва тук и да играе тук. Значи ако не ви хареса сървъра, ако искате да хейтвате и такива и прочие, казвам ви, по-добре не коментирайте или не влизайте, защото аз нито задължавам някого, нито искам да имам прекалено много хора. Значи това е за забавление, нито искам да се конкурирам с някого, нито нищо. Не задължавам никой за това. Ако ви хареса сървъра, може да влезете да играете. Също така, ранкове не се дават, тъй като целият екип, който сега ще ви го покажа, ето там, си е екипът, който си беше преди и нямаме нужда от нови хора. Така че, ако ще влизате и ще искате ранкове, по-добре не отваряйте чата и не дейте да искате ранкове, защото не е много да получите мют за това нещо. Така, това е спална, вие ще си го разгледате, когато дойдете, защото сега нямам много време да ви го показвам, но ще ви покажа екипа. Онърите, админите, модераторите, билдерите. Онър, админ, модератор и билдър са единствените ранкове в сървъра. Няма други и няма как да получите никакъв ранг тук. Така че по-добре не дейте да искате. Така, надолу продължава подводният тунел на сървъра. Значи, това нещо е новото в сървъра. С останалите админи го построихме, с цел да ви ставане по-интересно. Това е WebHelp-а. Но според мен въобще не съм го направил това нещо интересно, затова съм сложил плъгин за каране на коли и просто си купете една кола от тук, сложете я, влезте десен бутон вътре и я карайте. Да, знам, адски скучен е тунела, но пък може да карате коли навсякъде, не само вътре. Слизате от колата с Shift, надолу е шопа. Да. Така, за хората, които са били вече тук вътре, предполагам, че познават и знаят какво има в шопа, обаче тези, които не го познават, ще си го разучат. Не е толкова сложен. Така, ще продължим нататък. И така стигаме до асансьора, който води до Warp Survival, който е вече нагоре над водата. Сложил съм допълнителен клип на Warp Help, как се използва асансьора. Сега няма да обяснявам подробно, просто ще го използвам. За да отида на Warp Help. В смисъл, ако искате да използвате маршрута, който сме ви сложили, за да отидете на Warp Survival, може да го използвате ако щете. Друг по-лесен начин е просто да напишете Warp Survival и да отидете на Survival. И да оцелявате. Така, останалите warp-ове не са много, но пък ще ги покажа. Warp Event, това е старият евент, значи евент има всеки уикенд, събота и неделя от 21:00 часа. Warp Food, построено от Builder Samsung S3. Има крави, прасета, овце и кокошки. Защо викам, нямам никаква представа. Warp Forest, така, тъй като съм сигурен, че 50% от вас, когато дойдете на Warp Forest, няма да си направите труда да прочетете табелката, затова аз ще я прочета. Welcome to Warp Forest. Чупете второто блокче. Значи, целта да го сложа това е, че съм защитил долният блок. Ето, този слой блокове съм го защитил с цел защита, може би. Защо го казах, аз не знам. Затова чупете винаги само второто блокче от дървото и то веднага ви пада цялото. Така. Ако няма дървета, викайте на мене или Томакс. Или... Да, само мене и Томакс. Ние само имаме право да пипаме тук. Ако няма, никой ще чакате. Warp Help ви го показах, Warp Jump.
Значи Warp Jump, всичко това съм си го направил. Не, че искам да се фукам, да, знам, много е красив. В кавички. Значи, направил съм го хем труден, хем лесен на някои места с цел да ви затрудня максимално. Така, тук съм сложил абсолютно всички блокове, които могат да бъдат поставени в самата игра. И за компенсация накрая, задето джъмпа на много места е доста по-лесен, съм сложил много заблуждаващо нещо. И това е да изберете по кой път да тръгнете с цел да рискувате. Значи, няма да ви казвам кой е правилният и кой е грешният път, просто ще ви кажа, че грешният път води до смърт, а правилният път води до печалба на 2 стека диамантени блокове. Шопа ви го показах и Warp XP. Значи хубавото на Warp XP е, че можете да си спамвате колкото искате зомбита. В смисъл, нито можете да ги контролирате, не е като моб спаунерите, примерно. Натискате си копчето и ги спаунват от 2 зомбите. Значи едно копче, 2 зомбите. Сега ще спаунат 4 и можете да си ги трепате колкото си искате. Стига да имате мечове. И с какво? То не е задължително, че с мечове трябва да ги трепате. Значи, XP-то идва при вас, обаче айтъмите не винаги да можете да ги взимате. Така че не ни винете за това. Така, значи, крипъри, спайдъри, ендърмени и блейзове. Това сме сложили на Warp XP. Ако искате нещо повече, можете винаги да пишете на мен или на Томакс и следователно ние ще сложим искания от вас моб. Така, благодаря, че отнехте време да гледате клипа, ако въобще сте го гледали добре, за какво ви говорят тия глупости. Не мога ли просто да ви кажа, благодаря, че гледахте, очаквам ви с нетърпение да дойдете тук и чао, ще се видим в сървъра.